Елхово потъна в скръб. Близки, приятели, колеги и много жители на града дойдоха да се сбогуват с младши инспектор Петър Бъчваров, който загина при изпълнение на служебния си дълг. Тя брижата отдавна е късат. И се я правят и учат се светите. Билята е голяма. Тъжна история е. Болно ми е много. Дъщеря ми също в момента не е в България. Снощи ми викам, майко, отиди да поднесе цветя от моя име. От първи до седми клас бяха заедно. По-лошо от това няма. Вижте, целият град тъгуваме. Целият град. Толкова ми е мъчно. В община Елхово е ден на траур. Знамената са свалени наполовина. За младия граничен полицай скърби и кметицата на село Вълча Поляна, Величка Динева. Съученик на моя син, приятели, до последно до нас вечер са се разделили преди да тръгне за смяната. Беше едно младо, възпитано, културно момче и си отиде по много нелеп начин. Синът на Величка Динева също е граничен полицай, а след случилото се с младши инспектор Бъчваров, тя разказва, че се страхува за живота на детето си. Всички майки на полицаи, които ги изпращаме на работа, с нетърпение ги чакаме да се върнат живи и здрави, защото живота им е застрашен. Правомощията им са малко. Трябва да имат малко повече защита. Би трябвало да има възмездие за това, което направиха те. Просто да се чувстват и колегите им малко по-защитени и сигурни, че няма да последват съдбата на Бъчваров. На опелото дойде и ръководния състав на МВР. Министърът на вътрешните работи Иван Демерджиев награди посмъртно младши инспектор Петър Бъчваров с почетния знак на МВР трета степен за проявен героизъм и висок професионализъм.